Yeah.
Данителі Варвара мене висушила, Данітелі Варвара мене висушила, без морозу да без вітру серце визнавіла, без морозу да без вітру серце визнавіла. Ти заставила Варвара к себе в гості ходить, ти заставила Варвара к себе в гості ходить, к себе в гості ходить, да все подарочки носить. Подарю я Вареньке черевички голеньки, мы пойдем с тобой от радого зеленый сад гулять. Ой, Варенька, Варенька, хорошая, бравенька, да не ты ли, Варвара, меня высушила, да не ты ли, Варвара, меня высушила, без морозу да без ветру сердце вызнобила, без морозу да без ветру сердце вызнобила. Да. Падаяла, не гай, да гой, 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 пад
Старопланински събор Балкан Фолк. 23-то издание на престижния музикален форум ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в старата столица на България, Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 10-тият български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Музикалните събития се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и със съдействието на Община Велико Търново. Заповядайте и нека традицията да продължи. 8-ми балкански шампионат по фолклор Еврофолк жива вода. И за 8-то издание на шампионата Хисаря ще посрещне стотици творчески колективи за фолклор от различни краища на България и Балканите. 6-10 юни 2019 година. Организатори: Еврофолк Академи, община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, 1904. Под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Еврофолк жива вода. Фолклорна надпревара, но и празник на приятелството. Среща на опита, но и на младостта. Триумф на таланта и духовността. Заповядайте! Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе 9-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието.